Нека започнем с това. От музикалната сцена до киното. Как започна всичко? Преди години ме потърсиха за първия игрален филм, в който участва Хомбре. Беше всъщност супер вълнуващо и до ден днешен, така, това ми е четвъртия филм, в който снимам връзкология. Определено имам много силна тръпка в това да снимаш филм, да се подготвяш сценария, да учиш текста, да пробваш да сменяш фрази, особено ако има някакви екшен сцени в филма, още по-интересно и интригуващо. Като цяло много ме вълнува този момент. Според мен артистите са много близо до това да бъдат музиканти и певци, особено има най-малко певци, които са преминали от актьорската професия. И същевременно музикантите според мен са сравнително близо до актьорите в някакъв много, така, как го кажа, естествено простичък вариант. Защото все пак да снимаш видеоклип, да бъдеш на сцената, по някакъв начин те доближава до чисто артистичната професия. Пак казвам, в някакъв много упростен simple вариант. Според мен актьорите са голяма работа. Просто виждам тези, които са учили за това нещо, тези, които имат призвание, които са професионалисти в това нещо, колко бързо учат, как бързо експериментират, колко добре им се отдава и много им се възхищавам и много ме кефат актьорите. Да се снима филм трябва да бъде и голямо удоволствие, а пък при Иво Спасов си личи, че той се наслужава на целия процес, на целия снимачен процес. Да не разкажете някой забавен момент от снимачната площадка? Във връзкология си спомням една сутрин, в която трябваше да снимем сцена, в която тичам в парка и пресрещам Йоана. Спомням си, че беше сигурно минус 15, минус 17, беше много студено. Така че тази сцена съм я запомнил. Имаше весели моменти в леглото, когато се снимаме голи нас, гол до кръста. Забава, смях. Ние с Йоан се познавам много отдавна и имам много сходно и чувство за хумор. Разбирам се много добре, така че определено снимките бяха забавни. Отрази ли се личността на героя върху личността и в реалния живот? Не. Специално връзкология е свързана с такива много тривиални неща, които сме ставали свидетели в живота, сме ги виждали, нали, някой да изнаверява на половинката си, нали, ти си мислиш, че човекът е, нали, силно обвързан, същевременно го виждаш случайно с някой друг и разбираш, че той също много отдавна вече не е обвързан и така нататък. Но това са нормални, тривиални неща. Забавен има смешни моменти в този филм. Във видеоклипа, който заснехме с Йоана към песента Безгрижни, влезнаха също така много смешни кадри, които няма да видите във филма. Те не могат да бъдат видяни никъде другаде, освен в филма. И сега като гледам видеото и определено се смея на тези моменти. По принцип, според мен, функцията на режисьора и на кастинг директора е да намерят актьори, които са сравнително близки до ролите, които ще играят, за да се получава всичко много по-естествено. Но относно връзкология, смятам, че почти няма човек, който да не е минал през някакви такива любовни драми, търси и намира любовта накрая. Близък е до всеки този филм. Пожелавам да се забавляваме, докато гледаме филма. Пожелавам, разбира се, филма да има успех, да има позитивен отклик сред зрителите, аудиторията и до следващия филм.